И Стоян ми беше писал, че днес ще да ходи да вади данъчна оценка, ако нямало. Не знам. Не, той ми беше написал в петък, като получи документите. Аз не му изпратих схема. И той ми каза, в понеделник ще опитаме да извадим данъчна оценка, ако няма. Аз му викам, точно по този казус занимавах кмета и т.н., но Йонко отказа да напише бележката служебната. А другия нотариус каза, че не му е необходима данъчна оценка за сутерена, данъчни оценки за горните собственици. И затова не сме я вадили. Така останаха нещата. Спокойно, аз ще ви избягвам, няма страшно. Да станете кинозвезди. Това фактически трябва да е разделено. Това е единствен вариант, аз ще го знае. Кое не е разделено, Белени? Не, за данъчните оценки си говорим. Ще без данъча няма как да изпълняваме. Пишете го като идеални части. Аз то беше тавана, има нотариален акт там, който е за тавана. Да. Същия начин беше проблем. Ти го правиш. Спокойно, Мите. Картините не се продават. Тук със сигурност струват повече, колкото имат. Със сигурност. Просто са на съхранение тук, защото човека си довършва ремонт. Той вече го довърши. На нов апартамент. Аз имам едно кафе, което откакто съм освободила големия офис, ми е склад за какво ли не.